finalisti, както и миналата година, са столичните отбори на Витоша и ЦСК Средец. Те ще излъчат и новия носител на купата, но в списъка на носителите на този ценен спортен трофей няма да има ново име, защото до сега по три пъти на върха са били футболистите на Витоша и на ЦСК Средец. Двата съперника ще различават се много добре на вашите екрани. Витоша, символичният домакин на този двобой в син спортен екип. През първото полувреме отбора ще атакува вратата в дясно на вашите екрани. Армейските футболисти, червени фланелки, бели гащета и червени чорапи. Главният съдия Величко Цончев току-що оповести началото на големия финален двобой. Негови помощници са Стефан Чакъров от близката страна на терена и Веселин Богданов и тримата от Велико Търново. Ето и съставите. Витоша Михайлов, 2 Вангелов, 3 Коев, 4 капитана на отбора Петров, 5 Илиев, 6 Георгиев, 7 Господинов, 8 Сираков, 9 Курдов, 10 Йорданов и 11 Искренов. ЦСК Средец, Апостолов, 2 капитана на отбора Младенов, 3 Александров, 4 Чавдаров, 5 Борисов, 6 Янчев, 7 Костадинов, 8 Стоичков, 9 Пенев, 10 Гитанов и 11 Киров. Време прекрасно, около 20 градуса е температурата на въздуха, терен великолепен, както винаги на националния стадион Васил Левски, всички условия за един истински футболен двобой. Да се надяваме, че двата отбора ще вложат цялото си майсторство, цялото си футболно умение и в един коректен двобой ще ни покажат достоинствата на футболната игра и нека победата да вземе този, който днес ще бъде по-достоен за нея. Атака на ЦСКА Средец, Витанов, номер 10, неточен удар. В средата на игрището Йорданов, срещу него Киров, добре му отнема топката и сега възможност за ЦСКА Средец, Михайлов, Стоичков и 1-0. В петата минута, след като Стоичков беше намерен с великолепен пас, вратарят Михайлов се опита да излезе, впрочем той излезе, но нямаше как да спре устрема на Стоичков. Ако виждате, Киров отне топката на Йорданов в средата на игрището, Михайлов се намеси, рикошет, бързия Стоичков пръв стига до коженото кълбо и в петата минута 1-0 за ЦСК Средец. Топката. Почти всички играчи за ЦСК Средец са в своето поле. И ето го изравнителния гол, който еднакво е заслугата и на Йорданов, и на Сираков, който беше на далечния страничен стълб и на вратаря Апостолов. Ето вижте сега. Йорданов изпълнява, Апостолов тръгна, върна се и нямаше кой да попречи на Сираков при неговия твърде силен изстрел с глава. Впрочем, моля за извинение. Гол майстор е Илиев. Резултат равен 1-1 с голове на Стоичков в 6-та и на Илиев в 14-та минута. Продължава акцията на Пенев. Добре се освобождава, ще центрира. Няма кой от неговите съиграчи там. Беше наблизо Костадинов. Все пак Киров отправи удар. Надясно към Георгиев. Пенев, до него Георгиев. Пенев надделява в този спорт, продължава неговата акция, освобождава се и от опеката на Коев. Може би гол, Стоичков беше най-близо до топката.
Пол меч и да шутира, беше спрян. И съдията Велицко Цончев е категоричен. Ето още един път повторението. Нарушението е на лице. Наказателен удар Дуспа в полза на ЦСКА Средец. ...41-а минута, Пенев срещу Михайлов. По-точно Михайлов срещу Пенев. Пенев. 2-1 за ЦСКА Средец в 41-та минута. Голмайстор Пенев от Дуспа. Видяхте още един път с отмерен удар, намери десния долен ъгъл на вратата на Витоша. А виждате сега радостта по трибуните, където са привържениците на ЦСКА Средец. Доста несериозно се отнесе Михайлов към топката. Ираков преди малко протегна. Костадинов е в добра позиция. Един подарък за Борислав Михайлов. Съществен в своето майсторство. Малко удар на Йорданов. Добро пласиране на Апостолов и топката е в неговите ръце. Повторението. Хубав удар край стената. Йорданов. Искренов. Добър удар точно на вратата и Апостолов отново на място. Пенец. Искренов и той с малък принос за играта на своя отбор. Георги Йорданов тича много борите, но и той беше неточен точно тогава, когато трябваше да организира по-добре усилията на своя отбор. Гол изненадва Чудари, 3-1 за ЦСКА Средец. Точка на този матч. Изненадва Чудар на Витанов отдалеч. Завари неподготвен Михайлов 3-1. В 40-та минута на матча и новият носител на Купата на Народна република България по футбол е ЦСКА Средец. Ето повторението. Михайлов е безпомощен. 3-1 за ЦСКА Средец срещу Витоша. За тази замяна тя няма стойност, може би още един гол отново Витанов. Да, гол 4-1. 4-1 за ЦСКА Средец. Убедителен успех за армейците, този гол на Витанов. Затвърди успеха и направи съвсем заслужен успехът на футболистите от ЦСКА Средец. 4-1 срещу Витоша. Това става в 44-та минута на второто полувреме. Минута и 20 секунди преди края на матча. Начев. Нови Йорданов. Апостолов. Отново добре пластиран. И ударът не беше много силен. Лови. Такава игра трудно на нашата страна. Нашето предаване от Националния стадион на Силвестри завършва, тъй като последните секунди на матча. Това предаване, пряко предаване от Националния стадион на Силвестри беше осъществено. Ето го и последният съдийски сигнал. ЦСКА Средец, Витоша 4-1.
И осмият носител на Купата на Народна република България по футбол е отборът на ЦСКА Севастополис.